епизод на Отчаяни легионерски и тираджийски съпруги видяхте как Мария Антония и Карла Хуана се опитваха неистово да поправят своята френска пералня и, видиш ли, те успяха. Нека да видим с какви нови предизвикателства ще ги сблъска самотният им живот на отчаяни легионерски тираджийски съпруги в Републик Франсез. Добър ден! Днес с Мария Хуана сме дошли да пазаруваме в местният магазин Лидер Прайс. Нека да ви го представя. Ето. Дойдохме да пазаруваме с нашата много модерна кола синьо БМВ. Тук под синьото небе карам си... Вторито метро за мен, синьото ми БМВ, карам си го нощ и ден. И сега ще ви демонстрирам как се отваря врата. Хюстън Колев е вътре, той винаги участва. Ето, аз ще... Не мога да отворя вратата. Как ще вляза в колата си? Какво ще правя? Аз съм сама, самотна съпруга, легионерска. Ето, далечината се задава. Кара Антония да го делупе. Антония, виж какво съм се закупила. Какво си закупила? Какво си закупила? Комплекта отвърки, които възнамерявам да употребя. Как ще употребиш тези два комплекта от Да терки? разфасоваме цялото БМВ. Цялото БМВ? Цялото БМВ и да го поправим наново. Цялото? Ще започнем след тази част. Не мога да отворя вратата, драга. Не можеш да... Не мога да отворя вратата, че Коля ще се задуши вътре. Предлагам първо да отворим отвърките. Нека да разпаковаме отвърките. Топ плюс. Топ плюс. Тук има 11 елемента. Тук са цели 6. Искаш ли да сменим джантите на колата и да оправим филтъра на газовото? Предлагам първо филтъра на газовото. По-спешен е. Къде е той? Филтъра на газовото. Къде е филтъра на газовото? Филтъра на газовото ще го намерим. Къде е? Като разглобим колата. Добре. Мария Антония. Обаче